Здраво. Здраво. Кедник. Но здес ние сме размисля и то. И сме готови в дефиниция за капунце, не знаят те фукат. Но то е такшно. Погледа тоя лезе. Или! Пет! Петен! Де тоя лезе? Ева. Туле е пет. Мали? Не? Чис мали? И ние сме взели готовил да закане да те фукат. Звукър, скоро всяка пичка ма нека га малега пса. И така га ма, звукър, мали пси, со пичко листи. И то по мен, ко приде, ко прия пунца дому, сам покрича пса. И по, сам му пич, сам пач, слачка долу, сам тя, и по, па сам настави нулико. Не. И то е то. Изучнея пес, то съм тя. Са пълни чудно да бъде не да, не. Не бъм рекол да мамя за то так и за малега пса. Не мога да смага мама. Не. Так че гледа. Ампак. Паш висто е то. Да за то. Паш за то мар. То е дефиниция. Моя, за друга не вед. Але, па, чао!